Здравейте, уважаеми приятели на Без бутонки от сърцето на Средна гора, някъде между Пловдив и Разград, а и не толкова далече от София, където Ботев, Пловдив и Лудогорец Разград ще излезат да играят в финала за Купата на България в сряда вечер на Националния стадион. Много ключове държи този финал към разпределяне на местата в българското футболно първенство. Няколко отбори чакат как ще завършат Ботев и Лудогорец. Разбира се, ако Лудогорец дигне Купата на България, това няма да изненада абсолютно никой. В този момент няколко отбора ще знаят, че от тях зависи пътят им към Европа. Ако Лудогорец дигне Купата на България, тъй като вече е шампион, това автоматически означава, че ЦСКА и Левски отиват директно в първия кръг на Лига Европа. ЦСКА и Левски, независимо кой е втори и кой е трети. Четвъртото място остава свободно и дава път към бараж. За четвъртото място сега спорът, знаете, три отбора: Локомотив, Пловдив, Дунав и Черно море. Един от тях, този, който е на четвърта позиция, ще играе с победителя от двойката между Ботев и Верея, които също ще срещат допълнителен бараж пак по пътя към Лига Европа. Всичко това, ако Лудогорец стане шампион. Ако Лудогорец спечели Купата на България и от тук нататък нещата се изясняват. Ботев, Пловдив обаче тръгва да вземе Купата заедно с близо 10 000 жълто-черни фенове, които ще окупират Националния стадион в София. Ако Ботев направи изненадата, защо не и сензацията, ако Ботев просто вдигне в екстаз своите фенове и спечели националния трофей, тогава вече става интересно. Ботев, Пловдив може да разбърка всички планове на онези, които са се нагласили за европейски изяви. Ако Ботев вземе Купата, припомням всички тези неща, защото съм сигурен, че много от вас все още не са научили наизуст новата система на българското футболно първенство. Та ако Ботев вземе трофея, това означава автоматически смут в лагера на сини и червени и още адреналин преди тяхното дерби тази събота на Националния стадион, защото третия, един измежду ЦСКА и Левски, към днешна дата на трето место е Левски, отива на бараж. На бараж срещу Верея. Ботев се освобождава от този бараж, автоматически отива в европейските клубни турнири като носител на Купата, а третия първенството, ЦСКА или Левски, пак казвам към днешна дата Левски, ще играе с Верея. Това автоматически означава още нещо. Четвъртото място вече не играе за Европа и обезмисля усилията на споменатата по-горе тройка на Локомотив, Пловдив, на Черно море или на Дунав да отидат на европейски показ. Така че финала за Купата на България държи много ключове и това го прави още по-интересен. Хубавото на българското първенство тази година е, че все пак, дори до тази седмица, малко преди финала, има достатъчно интрига. Да, знаехме, че Лудогорец е шампион, никой не се изненада. В Разград вдигнаха Купата за шампионска титла за 6-ти пореден път, но пък интригите остават и това кара другите да бъдат натръни. Ние в четвъртък подробно ще обсъдим с Ники всичко около дербито между ЦСКА, София и Левски. Шансовете на двата отбора със сигурност обаче, именно финала за Националната купа ще даде много отговори. Ще вкара още адреналин или ще накара отборите да играят просто за своята чест, нещо, което и те без това правят в дербито помежду им. Доколко са готови ЦСКА и Левски за Европа, обсъдихме миналия епизод. Сиреч не са готови. Това се вижда с прости очи от всеки фен, без той да е чак толкова навътре във футбола. Но тук нататък думата бараж със сигурност ще всява много смут в лагерите и на Герена, и на Българска армия. На Георги Аспарухов са царе да правят щуроти, когато дойде важен последен мач, независимо дали са домакини или гости. Така че Левски със сигурност ще стиска палци на Лудогорец в финала за Купата, за да не си причинява това огромно неудобство и да играе бараж по никое време в началото на юни. Припомням, че още няколко дни след това ще бъде и жребия за клубните турнири. ЦСКА също не изглежда вдъхновен от идеята за още един допълнителен мач по пътя към Европа, но отделно от това червените все пак ще чакат и едно окей от УЕФА, а и от Българския футболен съюз, което ще утвърди възможността им да играят в Европа. Всички тези неща са само сметки. Разбира се, към днешна дата има и една не лоша вероятност за българските фенове да има пловдивско дерби под формата на бараж за Лига Европа. Ботев и Локомотив Пловдив също са на позиции, които могат да ги изправят един срещу друг. Ето ви още една интрига, така че не отписвайте чак толкова много българското първенство. Има какво да се случи в него, има каква интрига то да създаде. Финала за Купата на България ще бъде крайно интересен. Лудогорец и Ботев могат да направят онова, което си иска от тях. Да зарадват футболния фейс с интрига, с екшън. Лудогорец показа,
че е по-разклатен в края на сезона, защото мотивацията естествено е паднала. В няколко мача отбора от Разград демонстрира, че може да бъде победен. Ботев Пловдив със сигурност знае това и ще го използва. Магистрала Тракия от Пловдив към София на 24 май обед след обед ще бъде пълна с жълто-черни фенове. Те ще отидат в София и ще чакат своя трофей. На няколко пъти пловдивските отбори Ботев и Локов Пловдив последните години стигат до финал, но не могат да вдигнат купата. Ботев Пловдив ще опита да направи чудото и да вдигне националния трофей. Тодор Неделев и компания са способни да изненадат Лудогорец. Това е очевидно. В един матч всичко става, когато той е финал още повече. Дигнали Ботев купата, със сигурност много отбори ще правят наново своите сметки до края на сезона. Уж остава малко, а вижте колко много неща не са ясни. Ще чакаме отговорите след последния съдийски сигнал в финала за Националната купа и в четвъртък в новия епизод на Без бутонки ще обсъдим кой къде се е събудил и какво му предстои. Едно е ясно. Много неща не са ясни. Благодаря ви, че днес ни гледате. ЦСК направил ли е първата стъпка към започването и изграждането на отбор за следващото първенство, който би могъл вече да конкурира за още по-сериозно присъствие в първенството и разбира се да протегне ръка към първото място, да хвърли ръкавицата на Лудогорец в един доста дълъг маратон.